Здравейте, банда, и добре дошли! След като гледате това видео, най-вероятно се интересувате от този ударен акумулаторен гайковерт на Parkside, който по една случайност следващата събота ще бъде пуснат за продажба в магазините на Lidl. Съвсем не случайно обаче, вчера ми пристигна професионалният динамометричен тестер на Stahlwille. За тези от вас, които не са чували името, това е една много сериозна немска компания за производство на инструменти. Нарежда се Redum до VRE Knipex, като дори в някои области ги превъзхожда. Най-вероятно сте се досетили от вида на тази кутия, че това не е последния им модел динамометричен тестер. Уредът е стар, просто не исках да се разделям с някой от бъбреците си, за да мога да си позволя по-нов. Въпреки това, уредчето има доста интересни функции, като една от тях е режима Power Tool, специално създаден за тестване на акумулаторни ударни гайковерти, пневматични гайковерти или гайковерти с кабел. Обикновено ето такива динамометрични адаптери се тестват с динамометрични тестери като Stahlwille. Днес обаче ще направя точно обратното. Нямам представа кога Stahlwille последно е бил калибриран. Ето защо ще използвам този нов и калибриран Top Tool, за да проверя стойностите на Stahlwille, за да мога след това спокойно да го използвам за тестването на Parkside. На Stahlwille съм избрал режим Peak Hold, който е специално проектиран за тестването на такива дигитални динамометрични адаптери. Нека започнем. 33,8 на Top Tool, 33,48 на Stahlwille. 49,9 на Top Tool, 49,44 на Stahlwille. 65,9 на Top Tool, 65,89 на Stahlwille. Има известна разлика, но мисля, че тя е в рамките на допустимата. Преди да започнем, нека уточня, че гайковертът е практически нов. Използване най-много 10 пъти. Сами виждате в какво състояние е. Батерията също е нова, произведена 2021 година, 4 ампер часа. От новата серия с Cell Balancing, не че старата нямаше, но това е отделен въпрос. Както виждате, напълно заредена е. Сондата на Stahlwille с диапазон на отчитане от 20 до 200 Нм. Избираме на гайковерта най-високата стойност 400 Нм. И нека видим какво ще отчете Stahlwille. 89 и 18. Нека пробваме в другата посока. Изчистваме. 84, 46. Нека стегнем тази гайчица на някакъв въртящ момент. 134,5 Нм. И сега да видим колко ни е необходимо, за да я развинтим. 69,6. Нека го направим отново. Стегнали сме на 178,1. И са необходими само 101,8 Нм. Така наречения Break Force, който е необходим, за да отвинтим даден болт или гайка, затегнати на определен въртящ момент. Ами, това е от мен за това видео. Ако ви е харесало, знаете процедурата. Пръстче нагоре и абонамент. Чао за сега и до нови срещи!